Какво е кутикула? Това не го знам. Знаеш го, давай, помисли си. Кутикула не съм го чувал даже. Няма, трябва да си помислиш и да кажеш. Трябва да има отговор. Добре, трябва да има отговор. Кутикула. Това ще е нещо за краката на ногтите. Точно така. Така ли? Да. Сметни! Батик смета. Какво е кутикула? Ами давай, ти трябва да кажеш. За краката, за ногтите, това е спа. Така. Слагат се кремови и изчиства кожичката му мъртвата. Точно се Арима! Сериозно ли си? Да. Хора, това е първи късмета, ама потока чакам. Сега да видим, това е по-сериозно. Сух шампуан. Сух шампуан? Да. Ти си изненал бати въпроси си, бе. Не е смисъл. Добре, сух шампуан, това ще е прах, Тей. който се използва докато се къпеш. Така. Обаче се използва върху мокра коса без вода. И го нанасиш и чакаш 5 минути. Така. Така? Верно ли е това? Да. Не мога да повярвам. И аз. И трябва да чакаш да го измиеш. Да, поне 15 минути. Така. И като го измиеш, придава блясък и заздравява корена. Ти си ги гледал, нали? Гледал си ги, признай си. Хора, да пукна, ако лъжа. Не знам за какво стана въпрос, честно. Сериозно ли си? Да. Босе, давай, продължаваме напред, виж коя видео стана. Баляш. Чакай, това съм го чувал. Балияш. Това съм го чувал. Сега ще го знаеш от него. Добре, дай да видим сега от гръцки. Бали, аш. Да не нещо за кръста. Да, бе. Да? Да. Добре. Това е нещо, което стега кръста за те изпълня. Да. Наистина ли, бе? Да. И се слагат на фитнеса колана. Ари, това ли е Балияш? Да. Хора, пръска ми с това видео, май. Направо не мога. И аз не съм гледал никакви видеа да пукна. Заклевам се в майка си и баща си. Заклевам се. Продължаваме. Сега по-сложно видео. Давай сложно. Водна линия. Това ще звучите. Така. Водна линия. Това ще е за очите, ще слага отдолу. Тей. И ще е мокро 100%, защото е водно. Тей. Какво прави обаче? Ще е различно от другия игрим. Водна линия. Нещо не видим този път. Иначе правилно сети. Нали? Отдолу слага и е мокро. Да. Ма какво подпомага? Ай, помоги ми този път. То може да не е грим, а просто обозначение. Чакай, че много съм дъх според 3 въпроса. Аз ти ги правих тогава. Не знам какво е водна линия, айде. Няма, ти нали каза отдолу на окото. Отдолу слага на окото, грим, Кое е който... точно така? Тия сините деца от спането. Да.